Здравейте, пиратчета! Аз съм... О, чакайте нещо. Аз съм Грандър и с мен са Фрак Актив и... Фрактин. В момента играем МВМ и ако ни избиват. Откъде ме цепи, бе? Ще има снайпер. Гошо, бъди мери, веднага! Да. Общо взето, яка игричката. Доста. Ама... Бързо, пази! Не влизай вътре! Не, биха ни. Трима! Финиш и топ стоя. Биха ни край. И да. Бъди на ръце. Ах, е вид. 2006 пак. Аз искам да бъда... Аз съм... Мисля, че не. Аз съм 8 от 3. Аз ще бъда някакъв друг. Аз ще бъда то... 8 кила и 3 умирам. Само да си апгрейдна сам, че така правилно. Сам. Аз се чудя кой да съм. Гледай се поставя. Аз съм си това също. Аз мисля, че съм скаут. Бяхам чести. Аз съм готов. По-бърз Демидж. Готов. Добре. Аре, кога? Аз съм готов. И аз съм готов. И аз съм готов. Аре, аз тръгвам. Отивам там. Ninja Spy F4 беше, нали? само... Go! Ого, фрак. Този път мисля, че си беше доста. Майко ще ги разцеп. Ти къв си? От тук вяме, не? Аз тук сега ще си джумпа по сградите, бе. Почваме ли, бе? Отваря последния. Не, то трябва да натисне F4. Не, Гара не е дал. Аре, бе, чере си виновен си. Ninja Spy. Някакъв. Ама газ. Аз трябва да си сме на оръжието. Че не си виновен. Хайде то... Еси, не го натисна. Ричи! Мокри! Гледай го, какъв нахален, бе. Ти викаш Пак от дитай. О, ес. Натисна ли? Още един път да падна, хора. Тръхме. Убийте скаута, много е бърз! Смешник, нещастник, умри! Ох, майко. Ванана! Само аз и Жора имаме кила. Ох, майко, с бухалката си го убила. Дали само ти фрага, а? Гледай ги скаутите, какви са нахални! Паднах някъде и умрех. Нищо са Аре, тук. Гошо, пак ще ги фидваше. Да, това да не ти... Разкарайте тъп животно. Това е много бързо, бе. Ела, сега и аз с бухалката. Ела. Абе не, дей му мана, бе, скаута, бе! Пъй. Ох, нека яката ме цепа. Мен не ме гонат, аз сега Не! ще ти... Те за това не ме избих. Отцепиха. Ама аз съм скаут, не, честно да ме убият така. Гошо литна. Виж! Крис, виж ме! Аз към се смешам. Аз ти смуча квадрата! Аре. Право. Пак ли ще падаме, бе, хора? Не, този път съм нещо мощно. И кога си ти мощно, бе, Гошо? О, гледай сега с пайрото апгрейдите. С кой? Парото, не знаеш, че ако не отблизо, си нокдаун. Тук мисля, че Аз Демон и вече- Доси в супата са най-хуйте. Вече натиснах F4. Трябва далече да ги почне. Така. Така, като ние с Жоро, бат. Ти къде съм? Крис.
Аз Ето. тук приемаш. Виж сега. И ги избих на половината. Ако можеше да не презареждам, леле, колко по-бързо щехме ги избиваме. Аз направо, че ги... Нинджа бота пак се... Пак садна много. Айде, Грандър, тебе чакаме. Оф, аре, да паднем по-бързо. Не. Топя! Абе, Бе го то, Крис. Владо! Кой? Плес, дава. Ио. идват! Абе, поне един да бях... Еса! О, бате! О, гледай какво ги направих. Имам... Охо! трябваше да имам 3 кила! Не, аз мисля след една така. О, се поставя. Ела, пуси, ела. Гледах те пик. Скъпан се учи. Я умира. Умира, What the fuck? What the fuck? What the fuck? Да. Добре, би трябвало да съм убил няколко... О, имам 13 кила! Аз имам 20. Аз имам 15 вече. Ох, Не, майко! умрях. Само, гледаш туп, юдет и гледаш как прави задно салто. Давай, айде да кръсиме. Да, ги разтопиха. О, тък му се живи. 19, бате. Уиха! Ко съм убит от първия пит. Аз само... Аре, всички бъдете такова като мене и ги почваме отдалече. Такова ли да? Прав си. Стой. Абе, не е скаута, бе. Така. Аз съм готов. Word. F4. По-бързо презареждане. Това. Крис, бъди като мене. Аз си апгрейднах всичко. Всички с базуката ли, а? Чакайте, Стойте! бе! Стой! Крис, не давай реди, за да всички да сме на позиция. Не давай още Чакай, F4. че бежи към Пиро. Той поиска пи. Стой! Аре, Не давай имен- F4, не давай F4. Елате при мене. На нашето място. Да. Да. Това е най-хубавото на мен и на Георг. Почваме ги още щом... Вижте! Значи, първо стрелям аз първата ракетка, после Крис, после Кошо и е така да мога, щом презареждаме, пак е така. Почти да не спираме и ги целиме. Чухте ли? Окей. Аре, бе, къде си? Ето ме, бе. Още снимаме, От другата нали? страна, от другата страна. От другата страна се качи, бе! Крис. Ти го откъде? Бе, тук е ла, бе! До мен е ла! А. Бързо чират! И гледаш само полетят такви ракети, лате. Аре, бе, не мога да цепнем никой. Всеки. О, убих един! Къде ме протига? Това бате е с български бърът стреля. Ой, ето стреля. О, бате! Дом! Как скачих тук? Фак! Мерек! Аз съм на 32. О, Сериозно? още един! Гледайте какво ги правят! Направо ги разцепих! Аре, сега те виеме. О, Гледай гледай ме! тебе. Сега си е по-малата. Умрях! Фак. О, бате, 29 кила! 50 скор. Пак ли умрях, бе? Не! Вкарват го! Аз съм се тъй. Аре, стига, майко, как ще ме бият? Не, защо е? Аре, бе, един уейв не мога да удържиме. Това е уейв 4 от 6. О, гледай. Аз ги... Аз ги разцепих, не знам за вас. Не! Пак снайпер.
Пак ни биха. Бягай! Не, такъв е смешен. Бягай! То път ни трябва повече апгрейд. Така. Сега взимам много повече демидж. Аз си дадох F4, то вие не го давите още. Не си го дал. Дадох. Уеде. Уеде, ladies. Абе! Ще паднеш? Ще ме бутнеш, бе. Почваме ги още, щом видим я първия как се подава. Чухте ли? Добре. Аре, давай Крис. Чакай! Тапана! Стой, Крис, не давай! Не, давай си, аз да се Това аз качвам. бях сигурен, че Гош ще падне. Вземи си, Крис, вземи си кръв. Не ми трябва кръв, аз съм напълна. Като бе, от тук се качи, защо? Паднах. Тапанар! Кристиана, върни се, бе, тапанар! Аре, дай си тъпото F4. От тук ела съм. Добре. Аре. Майко, аз какъв демидж бил обаче. Двама убих. Тия бата си ги дърпам назад, маяко. Охо. Ще има ни скаути. Now, I want the opponents. Шиван демоман. Шиван скаут! Вземи този шит, бе. Аре, почти изтече лейва. Един лейв не мога да удържим. Аре, бе. Фак. Ето. А какво е лейв? Това дето левел нещо такова. Не мога повярвам, ще бъде снайпер ме уби. Хора, вие колко килове имате? Фрак, как ти в твой излетявате? Кризът. Аз летах като птица. Давай, Гош. Знам, че не Ще можеш. удържа! Ох, майко! Аре! Че се, бе? Да го ебай от Делмана. То Делман, бате, само той не бива. Тия! Ама аз знам какво използват тия българския бърз. Сигурен съм. Не влизай там! Разбягай! Назаре! Отстъпление! Няма ли така да влезе да се крие? Аре, бе, слезне Гош, някакъв... още ли снимаш, бе? Още ли снимаш? Да. Сега така бате, майка. Кое ли беше? Е това. Повече сме 4. Виж, че ще направим нещо повече, Дено. И то е спайтъриката. Аз вече съм готов. Моеде. Аз там повече не се качвам, само падам. Не, аре, ще се кача. Аре, аз ще се кача, аре. Щом тарика. Така, ще строя път. Петима! Леле, майка, не вярвам. Тук си това. Искам и аз там. Гледай салата, ето тук. Майка, какво ще ми правя? Ето тук, гледай. Ето тук, гледай къде съм, бат. Гледаш? Да. Гледай, ето тук. Качи се, Абе, за какво качи се служи там. телепорта? За какво служи телепорта? Да се телепортираш някъде. За какво мога да служи един телепорт, бат? Ама не, как се телепортирам? Ели, Кристиан, не пускай. Аре, бе, не мога да се кача. Оле, това. Не става, само си взимам деви. Разбрах как работи. Толкова си лети, братле, като първия път. Аз знам как се лети. Кристиан, аре, Тук няма ли
ли хелт, бе, мамо, стара? За хелт не са ли чували тия? Ура! Да. За душата! Взей, къде сте, бе? Заслушал се, бат Георге! Ева, излез. Билуба! Бам! Бам си, браво, бам, бам. О, майко, един как го нацепих. Бам! Бам! Аре, умирайте, бе. Бам! Майко, един къде ми стреля. Бам! По-полетя глад. А, умрях. Какво? Когато пика, бе, Гошо? Само дойде ми един скаут и умрях. И аз вече умрях. Внимавай, че сте нацелили, брат. Now, I want it, opponents. Майко, какво ги правиме с Крис? О, колко пари! Майко, как го нацепих наистина? Бам! Майко. Бам! Аз тук си трупам паричките, дето Крис ги уби. Да, какъв съм умен. О, какво ги направи, глад? Аз съм на 17 демич умрях. Бат, аз имам сигурно най-много кила. Искам Не, машин гъна ми! Защо? Искам един хеви. Искам един хеви. Следващата игра е... Искам един хеви. Отстъпление! Отстъпление! Ой, аз прескочих къщичката, бе. О, така, прескочих тази къщичка. Аз последен път, бе. Искам един хеви. Окей, аре, аз съм последен път, смисъл. Последен път и трябва да ставам. Аз искам да видя някой. Искам един хеви. Не дзено. Джа. Трябва така. А това как се контролираше? Кое? Не, бе, то... Машин гъна. Не можеш, трябва да спечелиш. Какво трябва? Едно нещо. Тя, че се усвичи бейска машин гъна. Аре, трябва ми един хеви. Жоро! Не, Хеви. аз съм си такова. Аз трябва да строя. И какво? Аз ще го карам на медика за себе си. Не бъди медик. Ама, хеви медик бата са порти най-доброто дете. Аре, давай. I am ready. Глед, пак това го нещо. Ще си за четвърти път ще го правя. О, знам как да правя щит. И какво го ще кефиш? Да. Къде си, бе? Телепорта телепортира направо до кръвта. Давай. Панар. F4. Така си взимаш кръв, бе, панар. Как бе? Нови технологии. Аре, не мога да се кача. Не ти трябва. Това е така с попата. Буде се, браво, бам, кипа. То вече има щит. Кризе. Аре бе, то не е ли? Аз тук ще седя. Тук. Там ще те убият. Патрони не да ми я дадеш, а? А? Стой! Айде, свърши. Бързо! Сапорт. Жоро, как ще се урикваш, бе? Имам. Пак ли в клип, бе, панар? Не съм се уликвал. Да пак видели, че се базика, бе. Ма той аз се базикам. И то къде го потих. Аз чак за машинките, не знам, Това бе. подползва български урок. Аз съм като Хаймен, дай машинке, дай машинке, дай машинке, дай машинке. Бабе! А, не! Бабе! Умря ти сапорта! Бабе! Аз колко асистенци имам? Имам 18 асистенци в момента с медик. Да, толкова. Бабе! Аре, машинке, дай. Уй. Колко кила имате? 54. Е, тук си е балмата. Майко! Аз имам 68. Дай. Аз па имам 58. Машинке. Поеми. Аре, умирай ти.
Брате, айде свърши. Те пак ни биха. Отстъпление! 85. О, да. Колко имаш? Хасан Мевик. 85. И аз лепвам. И мисля да е това за сега за клипа. Довиждане. Да, Чао. довиждане.